от 1881 година. През 1884 е избран за председател на Народното събрание. Убеждава княз Александър Батенберг да приеме съединението. През 1886 година оглавява контрпреврата против детронацията на Батенберг, назначен е за регент. През 1887 година е назначен от новият княз Фердинанд за министър-председател. За 7 години Стамболов осъществява единна стратегия за стопанско развитие. Прокарва закони, защитаващи българските стопански интереси и създава модерна капиталистическа икономика. Грешката е там, когато за грешка може да говорим там, където има реален избор, перспективен, между две алтернативи. Значи ти може да избереш това и нещата да текат в посока, която ще доведе до някъде и другото. Аз мисля, че неговите избори са в много голяма степен принудителни. Мисля, че по-скоро самонадеяност. Пак е много избор. Не може да нямаш още един човек по месец, с който да може да работи заедно. Много хора, с които работи. Имало е хора. Тук става въпрос за една чисто нова държава след 500 години. И слава Богу, че той участва в тези революционни движения. Той е познавал народопсихологията. Той е познавал как и имал невероятната интуиция и рефлекс как да създаде тази държава. И това по-скоро е поемане на отговорност. Като че ли този човек е знаел какво ще се случи с него. И според мен, чисто човешката му интуиция подсказала да може да върши и това, и това, и това. Да. Тук не става въпрос за власт и тотално държение на конци. Искани се да ни управлява държавник като Стефан Стамболов. Чудим се как е възможно само за няколко години да постигне такъв напредък в икономиката, стопанството и културата, и да превърне ориенталската провинция в европейски феномен. Възхищаваме се на способността му да мисли за успехите на държавата, дори когато няма да е на власт. Тоест, по величието на Стамболов като държавник цари пълно единодушие. Така че преминавам към следващия въпрос, в който преобладава руското присъствие. Велик дипломат ли е Стефан Стамболов? Велик дипломат ли е Стефан Стамболов? Той нарушава доста всички тия договори, които са подписвани с облагоденствие на България тук на икономика, той същевременно с тях нарушава по много хитри начини Берлинския договор. Той няма право много от тези неща да прави. Да. Успява да украти големите котки. Да, скачат там. Да. Успява да украти големите котки, за да може тук да... Оказва се, че можем да мислим, че той е бил много ловък дипломат. На този случай никъде не го е учил. Интересно, да, никъде не го е учил. Дайте дипломат на България. Това е човек, който действително няма как да развие тези способности, освен чрез много силна интуиция за тях. Интуиция. И чрез някакъв много бърз, директен опит, но все пак с много силна интуиция. Защото неговите ходове, те са оценени отвън като гениални. Не просто от нас. Фактите за дипломата Стамболов изглеждат последния начин. Сключва стопански спогодби с Австро-Унгария, Германия, Франция, Швейцария, Белгия. С комбинация от лоялност и заплахи успява да извоюва Берати за български владици в Македония и е посрещнат от султан Абдулхамид II с топовни салюти и церемонии, отдавани единствено на най-големите държавници в Европа. Намесва се пряко в голямата дипломация между великите сили. Превръща България в център на балканската политика. Всички големи европейски вестници поддържат постоянна рубрика «Положението в България». Стамболов се осмелява и да застане против интересите на Русия, без да търси друг покровител на нейно място. И всичко това при положение, че България всъщност дори няма право на собствена външна политика. И всички тези ходови лавирания, които по някакъв начин успяват да еманципират България и да я направят централната и най-важната държава в политическо отношение на Балканите. До там, че
освен всичко, включително и във Франция, има политици, които твърдят, че сега на Франция трябва един Стамбулов. Това са цитати, които са така директно извадени. Те са факти, те са исторически факти. Не митологически глупотреби с историята. Това е извънредно постижение. Дори ако щете персонално постижение за развитие на дипломат, който не е дипломат обучен, не е дипломат от кариерата, а така да се каже, ако можем нещо такова да кажем, натурален талант. Самороден. Самороден талант в тази област. Сладко. Стамбулов е велик дипломат. Тук единомислието е още по-категорично. Какъв избор на гордост е, че се изправя срещу най-силните в Европа, за да защити интересите на родината? Че отказва да търси покровители, а постига най-големите външнополитически успехи, включително и до наши дни. Сега обаче стигам до въпрос, на който не може да се намери толкова лесен отговор. Велик ли е Стефан Стамбулов, щом е диктатор? Велик ли е Стефан Стамбулов, щом е диктатор? Това е следващия въпрос. Може ли да бъде наречен велик човек, който е диктатор? Имаше такъв филм на Чаплин. Да, в известен период от живота си той е бил диктатор. Защото трябва да наложи своята проевропейска политика. Да. Имало твърде много опоненти за това. Тоест ти смяташ, че може да го наричам велик? Въпреки това? Въпреки това. Можем да приемем тази необходимост и да я оправдаем. Да, в името на този алтар, който той се е сложил пред себе си. Да. България. Тази диктатура, съм сигурен, че е била много добре преценена от него самия. Тоест той не е... Докъде трябва да стигне? Да. Той тя е била... На нея се е гледало като нещо, с което работя, нещо, което употребявам, но нещо, спрямо което имам дистанция. Той не е въплъщение на диктаторство, от мен в никакъв случай. Просто да се говори, че диктатор някой в една държава, която излиза от 500 годишна забрава под не диктатура, ми под феодално ръководство и сега тя въобще не е ясно, населението и не знае къде е, на кой свят е, да. Нали, какви са и тук, че... Безпристрастните факти за диктатора Стамбулов казват. Започва да си служи с крайни методи, когато през 1886 година офицери русофили детронират Александър Батенберг. Организира контрапреврат и в най-острата политическа криза е назначен за регент. Русия започва агресивно да се намесва във вътрешните работи на страната, предизвиквайки ситуация близка до гражданската война. Отговорността се пада на Стамбулов, който смазва военните бунтове и подписва смъртните присъди на своите съратници от Георгиевския комитет Олимпи Панов и Тома Кърджиев. Става министър-председател в условията на международна изолация и остра политическа конфронтация. Стамбулов въвежда извънредни закони, налага цензура, засилва полицейските мерки. Разкрит е заговор на един от най-близките му приятели, капитан Коста Паница.